Така хора нещо отворим това чудо. Тук е изкъсано. Значи, че има някакво прахче, яйцето и трябва да го накълцаме. Не е сега. Както и да е, ще го отворя от тази страна доле. Какво е това чудо? Какво е това лилавото вътре? Има нещо като... мини лъжичка. Тук е острото. Вижте яйцето. Има фолио. Не може да се скъса. Е така просто. Има вода. Казах ми, защото вътре има вода. Искам да ви покажа също още едно нещо. Искам да ви покажа жълтата вода. През малко повече. Ето как трябва да е. Това жълтото отвътре аз го изядох. Ами да, това беше всичко. Чао!